Здравейте! За всички, които днес гледат този филм, искаме да представим резултатите от изпълнението на проект ПГ06-233, финансиран по компонент 2 Деца в риск, на програма ПГ06 Деца и младежи в риск, финансиран по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство 2009-2014 година с страни донори Исландия, Лихтенщайн и Кралство Норвегия. Основната цел на този проект беше да спомогне за подобряване на подготовката за училище на деца в уязвимо положение във възрастовата група от 3 до 6 години, чрез подобряване достъпа на качествени предучилищни, образователни и социални дейности за децата в неравностойно положение, включително и роми, на територията на община Плевен. Първичната целева група по проекта се състои от 494 деца, които са ситуирани в 5 детски градини. 3 на територията на град Плевен, ОДЗ 4 1 юни, ОДЗ 6 Незабравка и ЦТГ 12 Ралица. Една градина в село Тисерица, ЦТГ Вид и една градина в град Славяново, ОДЗ 9 май. Вторичната целева група по проекта се състои от родителите, семействата, приятелите на тези деца, както и ромските медиатори, педагозите и цялата общественост. Този финансов инструмент, по който беше финансирано това проектно предложение, е нов финансов инструмент за община Плевен. Ние работим по такъв за първия път. И с радост мога да кажа, че това беше една чудесна възможност, която ни беше предоставена, която ние успяхме да спечелим и да реализираме това проектно предложение. Общата стойност на проекта е 231 802 евро, като размера на безвъзмездната финансова помощ е 100%. Периодът на изпълнение на проекта беше от 25 юли 2014 година до 30 юни 2016. Партньора, с който реализирахме този проект, е Българо-норвежкото дружество от Осло, Кралство Норвегия, която е неправителствена организация, и създаденото партньорство между нас, община Плевен, и тях беше изключително важно, както по време на разработване на проектното предложение, така и по време на изпълнение на целия проект. По време на изпълнението на събитията, които изпълнихме с финансовата подкрепа на Фонда за двустранни взаимоотношения, участието на този партньор беше много важно и решаващо, тъй като част от тях бяха извършени на територията на Норвегия, а те бяха хората, благодарение на които се състояха тези дейности. Успяхме да постигнем много. Проектните дейности, които бяха разписани в апликационната форма, към днешна дата са изпълнени на 100%. И с гордост мога да заявя, че до момента от подадените междинни доклади, верификацията на средствата, които сме изразходили по този проект, е 100%. И съвсем скоро предстои да представим финален отчет, финансов и технически, като след 2 месеца от неговото подаване ние ще имаме окончателния резултат за изпълнението на проекта. Екипът за организация и управление на проекта, състоящ се от 7 служители на община Плевен, заедно с 15-те педагога от 5-те детски градини и 3-мата ромски медиатори, които бяха избрани и назначени да работят по този проект, бяха основната движеща сила и ядро като човешки ресурс за изпълнение на проектните дейности. В продължение на 23 месеца те работиха усърдно, за да може очакваните резултати да станат факт. Тъй като целевата група по проекта е специфична, защото се състои от деца, изпълнението на проектните дейности не беше лесно, но благодарение на професионализма на педагогическия персонал, с който община Плевен разполага в тези детски градини, успяхме да изпълним всичко, което бяхме планирали и да осигурим много прекрасни изживявания за деца.
Искам да благодаря персонално на педагозите от ОДЗ-6, Незабравка с ръководител Галина Нейкова, ОДЗ 1 юни с ръководител Александра Иванчева, ЦДГ-12 Ралица с ръководител Геновева Иванова, ЦДГ-Вид, село Тисевица с ръководител Жени Ботева и ОДЗ 9 май в град Славяново с ръководител Ана Петрова за невероятния професионализъм и креативност, с който работиха по проекта, а така също и за любовта, с която отглеждат нашите деца. По проекта бяха проведени 31 срещи на екипа по организация и управление на проекта и множество срещи и събеседвания между ромските медиатори и педагозите и целевата група, която беше покрита. Разбира се, за малките паланици най-голямо значение имаха множеството формати и събития, които бяхме разписали с цел изпълнение на специфичните дейности на проекта, снимков материал, от който ще видите в следващите кадри. Бяха доставени пособия и ежемесечно се провеждаха арт-ателиета, а именно арт-ателие за промотиране на умения, свързани с традиции и занаяти на различните етноси, плетене на кошници, такане на килими, предене на вълна, гръбчарство. Арт-ателие за промотиране на приложни изкуства, приложен текстил, от нищо нещо, дърворазба, макраме, бродиране, оригами. Арт-ателие за песенно и музикално танцово творчество, фолклор на етносите, народни тарци, бели денс, оперно пеене, поп и фолк, джаз, базово обучение на различни музикални инструменти. По време на изпълнение на проекта, детските градини бяха посетени двукратно от куклен театър, като бяха поставени постановки, които бяха много интересни за децата. Беше проведен празник Ден на детето във всяка една от градините, където самите те бяха актьори в пиеса "Дядо вади ряпа" и бяха доставени много костюми. Формат "Зелена инициатива" обогати дворовете на детските градини с засъждения от туи, за които децата и до ден днешен се грижат и ще продължат да се грижат и по-нататък. Бяха боядисани оградите и съоръженията в дворовете с боя, бяха боядисани вътрешните интериорни помещения с боята, която беше доставена по тази инициатива. Инвестирахме в целевата група чрез обследване от физиотерапевт и логопед, където беше проведена терапия с тази част от целевата група, която се нуждаеше от такава. Беше проведен конкурс детска рисунка, всички сме приятели, където от нарисуваните картини ясно се видя, че проектът беше постигнал една от своите цели, а именно, че когато децата са заедно и приятелството е основа за изпълнение на общата цел, разликите в етност, вероизповедание и произход са без значение. Изключително беше ползотворен провеждането на формат да направим детската градина по-добро място за нашите деца. Той се съпътстваше от провеждането на множество излети и зелени училища. Двукратно всеки представител на целевата група посети защитената местност Кайлъка, парк Скобелев, а най-интересни за децата бяха зелените училища по време на посещенията в Природонаучния музей в село Черни 8 и архитектурния резерват в Етера Габровско. Мога да кажа смело, че поне 98 деца от целевата група не бяха посещавали тези места и бяха силно развълнувани и впечатлени от видяното, което със сигурност ще остави траен спомен от тях. Целевата група беше обследвана от физиотерапевт за отклонения извън нормалния физиологичен статус на опорно-двигателния апарат за тази възраст. Бяха изготвени комплекси от упражнения, които педагогическия персонал, след като беше обучен от лекар-физиотерапевт, изпълнява с идентифицираните за работа деца. Формат "Играя, спортувам и не боледувам". Във всяка една от градините бяха проведени локални спортни празници, а излъчените отбори победители участваха в общ такъв, който се проведе в двора на ОДЗ-6 Незабравка, и победителите получиха награди, а всички деца, участници в спортния празник, почерпка и награди.
Работен формат се оказа провеждането на училища за деца и родители, по време на които педиатър, социален работник и психолог, както и родителите на децата, които посетиха тези формати, имаха възможност да обменят мнение и да споделят свои радости и тревоги по повод на физическото и психическо развитие на децата. Ромските медиатори, заедно с целевата група децата от социално слаби семейства, в това число и от ромски произход, работиха за успешното интегриране в системата на образованието. Тази дейност ще продължи и за в бъдеще, тъй като се оказва, че тя е един доста работещ модел. Не на последно място като важност, но и като финансов ресурс, беше подобряването на материално-техническата база на 5-те градини. Чрез извършените строително-монтажни и ремонтни дейности, както и закупуването на ново оборудване и обзавеждане за сградите на 5-те градини. Финансовия ресурс за тази дейност беше определена в размер на 40% от бюджета на целият проект. Тя беше разпределена справедливо между детските градини в зависимост от броя на децата, обучавани в тях. Директорките на детските заведения имаха възможност сами да определят кои са най-приоритетните нужди за ръководените от тях детски заведения. В резултат на тази дейност бяха подменени вътрешните и външни дограми в 12 градински групи, ремонтирани и модернизирани санитарните помещения. В 8 градински групи бяха доставени 120 нови легла и спално бельо за тях, дидактични шкафове, радиаторни решетки, нови дидактични мебели, масички и множество други мебели и пособия. Детските заведения получиха преносими компютри, мултимедийни проектори, пекарни, фурни, абсорбатори и перални, в зависимост от това, кой каква своя нужда е заявил. Успешно беше финализирана и реконструкцията на външният басейн за закрителни процедури в двора на ОДЗ-6 на Забравка, който беше заправен и не беше използван от 30 години. Бяха модернизирани спортните площадки в градината в съответствие с изискванията на приложимото национално законодателство, като те бяха ремонтирани с шумопоглъщаща противоударна настилка и естетично оформени и безопасни съоръжения за игра. Пропуснах да спомена за доставените във всяка градина професионални комплекти с озвучителна техника, с които музикалните педагози от детските градини провеждаха 2 пъти месечно в формат Junior X Factor. По време на него малките падалници имаха възможност да изявят своите таланти в песенното и музикално творчество. Проведени бяха локални концерти във всяка една от градините, на база на които през месец май в зала Катя Попова се проведе големия концерт Junior X Factor, на който бяха представителите на добрите практики от Осло, Норвегия, както и нашите партньори от Българо-норвежкото дружество. Видяхме много сълзи, много усмивки, много ръкопляскания и с това разбрахме, че ние сме достигнали до техните сърца. Запис от този концерт ще видите в края на този филм. С него ще завършим като поздрав от нашата прекрасна целева група към вас, драги зрители. Искам да благодаря на нашите външни изпълнители, за избора на които община Плевен проведе обществени поръчки по реда на Закона за обществените поръчки. Те изпълниха ангажиментите си по сключените договори с община Плевен отговорно, в срок и качество, което отговаряше на поетите ангажименти. А именно, Нитов инженеринг от град Плевен, които изпълниха строителното ремонтните и монтажни дейности в ОДЗ-6 на Забравка, и FD Solutions, който изпълни доставките и организира събитията по дейност 3, Рив Комерс и Теодор Стара Загора, които доставиха оборудването и обзавеждането. Наутилус Дизайн, изпълнители на задължителните ни дейности по информация и публичност. Създадохме брошури, които промотираха проекта на български и на английски език, популяризираха проектните дейности и тяхното изпълнение пред широката общественост, както в България, така и в Норвегия. През конференциите, които бяха проведени, се радваха на голям интерес. И те се превърнаха в своего рода публичен форум за коментари от страна на всички заинтересовани страни. Във всяка детска градина беше поставена постоянна информационна табела,
която носи информация за проекта, финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство, донорите и бенефициента. Много голямо значение, както за изпълнението на проекта, така и за експертите, работили по него, бяха събитията, които се реализираха с финансовата подкрепа на Фонда за двустранни взаимоотношения, създаден към финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. А именно, обучението по компонент 3 на 15-те педагога и 3-мата медиатори в Страсбург, провеждането на семинар 1 на територията на Осло, Норвегия през месец август 2015 година и провеждането на семинар 2 през месец май 2016 година в Плевен. По време на тези събития се създадоха партньорства и запознанства, които съм сигурна, че ще оставят трайни във времето следи и ще продължат и за в бъдеще. Обмениха се опит и добри практики между представителите на двете страни. Благодарила съм нееднократно на всички, които бяха ангажирани и работеха и неангажирано в този проект. Но отново искам да благодаря на представителите на програмния оператор, Министерството на образованието и науката, а именно Мария Вълова, Мария Теодорова, Мария Спасова, Теодора Танева, Мартина Кубакова, под ръководството на госпожа Цветана Герчикова за професионализма, подкрепата, отзивчивостта, с която през цялото време на изпълнение на проекта бяха наши партньори и комуникацията с тях беше лесна и резултатна. На ръководството на община Плевен за подкрепата, която получавахме по време на изпълнение на проектните дейности, на екипа за организация и управление, за професионализма, за всеотдайната работа, за единомислието и сплутеността, за да може проектът да бъде финализиран успешно. На педагогическия персонал, прекрасни педагози, професионалисти в своето направление, търпеливи и качествено изпълняващи дейностите, за които бяха отговорни. Сигурна съм, че капацитета, който те надградиха за изпълнението на този проект, ще бъде база за търсене на нови възможности за привличане на външен финансов ресурс, за да може той да бъде инвестиран в нашите деца, на ромските медиатори, които ще бъдат все по-търсена експертиза в изпълнение на стратегия от национален мащаб и за решаване на мултикултурните въпроси в нашата страна. На партньорите ни от Българо-норвежкото дружество, за тяхното партньорство, подкрепа, желание и времето, което инвестираха в името на проекта и неговите деца. Бюджета на проекта не е голям. Няма и 500 000 лева, но ние знаем, че не можем да измерваме инвестицията само в цифри, защото инвестицията, направена в името на нашите деца, се връща стократно, защото те са бъдещето на България. Днес с радост можем да кажем, че това, което беше планирано за изпълнение по проект БГ06-233 е изпълнено на 100%. Не само проектните дейности, а и специфичните цели, които си бяхме поставили. Те са изцяло ориентирани към преодоляване на основните препятствия пред качественото обучение в ранна детска възраст, равния достъп и насърчаването на културната идентичност сред децата на възраст между 3 и 6 години. Специфичните цели, които си бяхме поставили и които постигнахме, са именно повишаване качеството на предучилищното образование, промотиране на ролята на детските заведения, особено в общностите извън регионалните центрове и кварталите в регионалните центрове, където има съсредоточено мултикултурно население. Да се засили ролята на обучените медиатори в образователната сфера, да се повиши броя и нивото на обучените възпитатели и друг педагогически персонал в детските градини, които да са подготвени за работа в мултикултурна среда и подготвени за осигуряване на качествено интеркултурно образование и социални дейности в детската градина. Да се преодолеят специфичните нагласи в семействата от мултикултурните общности спрямо обучението и възпитанието на децата в детските заведения, което се очертава като причина те да не изпращат децата си там. Да се преодолеят трудностите в социализацията и подготовката за училищно образование при децата в риск, които се намират в социално изолиране и бедност,
което от своя страна респективно води до отказ от посещаване на училище и в крайна сметка отпадане от образователната система. Да се постигне по-лесна адаптация на децата от непривилегирован произход в детските градини, да се повиши броя на квалифицираните възпитатели и друг персонал в детските градини, запознати с различните етнически култури, да се внедрят нови програми в детските градини със специфична насоченост към децата от непривилегирован произход и подходящи учебни материали. И не на последно място, обмена на добри практики с страните донори, в случая с Исландия, Лихтенщайн и Кралство Норвегия. Община Плевен, като бенефициент на този проект, благодари отново на страните донори, на програмния оператор, на ръководството на Община Плевен, на екипа по организация и управление, на всички педагози, ангажирани в изпълнението на този проект. И като поздрав на финала искаме да завършим с кадри от концерта Junior X Factor. Това е поздрава на нашите деца към вас, драги зрители. До нови срещи. Сигурна съм, че това няма да бъде последната ни среща.
всичките боички здрав. Колко боички има държата, дава на всички светла заплата. Колко боички има държата, дава на всички светла заплата. Ако си долна, пръщето в нея, не ще рисува и ще се прея. Ако си долна, пръщето в нея, не ще рисува и ще си прея. Жълто слънчице красиво, синьо ручице пениво, със зеленото кръжинка, а с червеното калинка. Виолето ги, лъвнички, много оранжеви чертички и накрая папалка. Всичките боички здрав.